Един приятел е заедно с човека повече от 30 000 години. В ролята на ловец, пазач, боец, следотърсач, водач, спасител, артист. Никой не може да каже дали прародителят му е вълк, чакал, лисица или непознат за нас древен предтеча. Не е съвсем ясно и защо точно е дошъл при нас. Едно е безспорно. Те са първите четири ноги, поставили себе си доброволно в безкористна служба на хората. Ако искате да разберете повече за кучетата и техните хора, мястото е Време за губене. Време за кинология по БНТ2. Днес кинологското Време за губене празнува. Точно преди 9 години рубриката за кучетата и техните хора се появи на екрана на БНТ2. Срещите с вдъхновяващи примери за връзката между човека и кучето, с събития и приятели, двуноги и четириноги, които срещнахме, са поводът за този празник. Над 150 епизода, в които ви разказваме за всичко интересно и важно, което научихме. Прекрачваме в своята 10-та година с кратка равносметка и благодарност за преживяното. За кинологията има няколко годишни събития, емоционалното въздействие от които е сравнимо единствено с участието на Олимпийски игри, световно или европейско футболно първенство, или пък финал на Формула 1. Без съмнение, това са британските крафт изложби, европейското и световното шоу за кучета. Думата шоу е ключова за разбирането какво кара хиляди хора от цял свят да се отправят заедно с четириногите си спътници, да преминат хиляди километри, граница след граница, по суша, въздух и вода, понякога прекосявайки континенти, за да участват в това необикновено състезание. World Dog Show е не просто сравняване на качества и умения на кучетата и техните хора, а празник на връзката между човека и най-стария му приятел. Представление, което, уверяваме ви, си струва. Чрез камерата на Време за губене кинология остана паметен момента, в който за първи път на световно док-шоу България спечели престижната титла «Млад световен шампион по хендлинг». Впрочем, чрез Време за губене за първи път българските зрители попаднаха на световно док-шоу. Zweiter Platz, Theresa Supertorber aus der Tschechischen Republik. And the Junior World Champion 2012. And this FCI Dog World Show of the Junior Handling is... Вероятно няма по-голяма награда за един учител да види ученика си на стълбицата като световен шампион. Аз още не мога да повярвам какво се случи днес. Безкрайно сме щастливи, цялата група, и се надяваме да продължаваме със същото темпо на следващите европейски световни. Не мога да повярвам, не знам дори какво да кажа в момента. Толкова сме развълнувани, че не е за вярване, но... Оказва се, че председателя на Пловдивското кинологско дружество, Костадин Шанков, преди Стенли да влезе в ринга, го мотивирал с обещание. Ако се класира в финалната шестица, печели игра на боулинг. Сега влизам да ти донеса най-голямата купа, отговорил Стенли. Кучешка дипломация е синоним на международните контакти, които са част от големите кинологски форуми и са сред най-интересните характеристики на кинологския свят. Предаването за кучетата и техните хора по БНТ2 Време за губене срещна някои от най-важните и популярни личности в него. Винс Хоган, издателя на най-голямото специализирано издание за кинология Our Dogs, несъмнено е един от тях. Аз съм Винс Хоган, главен редактор и менеджер на изданието Our Dogs.
Бихте ли представили изданието Our Dogs пред българската аудитория? Историята на изданието, основаването му, колко човека работят за него? Абсолютно. Историята на списанието ни връща в далечната 1895 година, когато Крафт Шоуто е стартирало по идея на Чарлз Крафт. Списанието води началото си от дейността на човек на име Теофилис Марплс, чието име се радва на голяма почет. От тогава насам ние от Our Dogs отразяваме кучешките изложби. В началото изложби има предимно в Обединеното кралство. Но Крафт дори и тогава се е случвало да съди в Русия, например през 1917. Горе-долу, по това време, киноложките изложби са станали международни. И Our Dogs сме медиен партньор на всички големи международни изложби. Как се организира презентацията на големи събития като Крафтс World Dog Show или Euro Dog Show? На британските Крафтс изложби е уникално. Те си имат собствен организационен екип, натрупал много опит от това, че организира събитието всяка година. Имаме много опит и организираме всичко. Пресконференциите всеки ден, носим всичката литература и информация за крафт навсякъде, където ходим. През юни и юли ще сме за първи път в България на шампионата Black Sea Winner. Това се казва добра новина. Моля ви, кажете ни какви специалисти работят за Our Dogs? Ние сме всякакви специалисти. Андрю показа Border Collie-та. Кери е специалист по Лион Бергери. Джон Бедлингтон Териери. Аз съм част от изложенията от 1973 година насам. Така че дори не мога да си спомня на колко изложби сме били. Познаваме всички, всички са ни приятели, всички тези експерти ни помагат. Какво може да намери читателят във вашето издание, което никъде другаде не се публикува? Our Dogs е ежеседмично. Номер едно е. Няма много седмични издания за кучета по света. Включва много богата информация. Имаме страници само за изложби. Също между 64 и 72 страници за развъждането. За популярни кучета, породи и така нататък. Все пак се справяме. Да, справяме се. За спомен от първата среща на българската телевизионна аудитория с екипа, представящ световните киноложки събития, репортерът на Време за губене получава изненадващ подарък. Почетна розетка, предназначена за най-добрите в състезанието. Оказва се, че тук можем да научим още нещо интересно. Що за аксесуар е розетката за победителите и на кого е хрумнало да произвежда специална декорация на киноложките отличия? Okay, could you please introduce yourself? Аз съм Чарлз Алън и съм собственик на фабрика за розетки в Обединеното кралство. Произвеждам розетките за повечето европейски изложби, за крафт, за Европа, Индия, Австралия, за изложения по целия свят. Дори ще правя розетки за България, за шампионата Black Sea Winner и ще бъда много щастлив да направя това. Разкажете ни историята на розетките. О, розетките са английско изобретение. Създадени са в Англия. Първоначално са ги правили от хартия, после били ръчно шити. Сега ги произвеждаме с машини и вече са от полиестерни материали и ленти. А как се появяват на киноложките изложби? Не съм съвсем сигурен. Но лично аз ги правя от 40 години. А със сигурност са се произвеждали много преди това. Здравейте, здравейте! Много благодаря, че ни посрещаш на това чудесно място, на което очакваме да започнем нашите уроци, свързани с хигиената и здравето на нашите домашни любимци. Виждаме, че имаш и готов модел. Да, ние си имаме наш модел, с който днес ще покажем всичко нужно, което е свързано с здравето на нашия домашен любимец. Най-важните неща, които всеки стопанин е длъжен да прави за домашния си любимец. Имаме си един страхотен щастлив представител на породата Golden Retriever, който днес ще бъде наш модел. Сред практическите познания, с които Време за губене се стреми да бъде полезно на своите зрители, запазена марка са съветите за хигиената и здравето на домашните любимци. Рубриката вече 9-та година води треньорът и професионален водач на кучета Ани Шанкова Петкова. Първото нещо, което правим, е задължително обилно намокриме козината, всички части на козината, за да може след това шампуана много добре да проникне и да измие всяка една част на тялото на кученцата. Или на котето, защото
Тази хигиена не е свързана само с кучетата. Тази хигиена, за която говорим, е свързана и с котките. Всеки един домашен любимец, който живее при вас и който особено пък наистина живее вътре в къщата, не в апартамента, не говоря за котите и кучета, които живеят на двора. Нали, за тях е съвсем отделен въпрос. Но всяко едно животно, което живее в апартамент и в къщата и спи особено по диваните ни, спи в леглото ни, както моите домашни любимци. А да не говорим да за децата, те трябва да бъдат с отлична хигиена, задължително. Слагайки на нашата кожа, ако водата е приятна, не топла, не студена, това е точната температура за кучето. Задължително не трябва да бъде студена. В никакъв случай, особено в зимните периоди, особено едно разлигавено кученце. По-удобен вариант при мен е във вана, защото кучето стои статично, няма къде да мърда. Сега поливаме с един специален шампуан, който шампуан е за белите участъци. Той е с такива частици вътре направен състава му, че бялата козина става още по-бяла. Плюс това... Да, благодаря. Ние сме се къпали, но все пак благодарим. Никой не пострада. Сега трябва да сложим малко балсамче. Следващия етап, вече сме, след като сме изкъпали нашият любим приятел Домино, изкъпали сме го, сега трябва да го подсушим, което е следващата трудна задача в нашия ден. Във време за губене винаги напомняме, че всяко куче, независимо дали е изложбено, родословно, работно или просто домашен любимец, се нуждае от системни грижи и отговорни стопани, за да бъде здраво и щастливо. Винаги съм обичал деца, завършил съм рехабилитация, изучавал съм детски болести. През годините се запознах с някои човека, които са терапевти, работещи с деца и започнахме да прилагаме Канис терапия, като самият терапевт изготви програмата на детето. Аз или някои от моите колеги с конкретно куче отиваме в уречения час и обсъжда се всеки път състоянието на детето, задачите, които са поставени за конкретното занимание. И тримата терапевта, аз и кучето започваме работа с детето, което, питали са ме честно казано, нееднократно. Добре, това не те ли натоварва, не ти ли изпива енергията? Не се ли чувства зле, след като си работил с такъв тип хора? Не, всъщност се чувствам много добре. Това, че помагам на някой, независимо колко, на мен самия ми дава много. Едно момиченце в една детска градина имаше, бяха се събрали може би 30-тина дечица и едно по едно минаваха до кучето, подаваха си ръката, казваха му да седне, даваха му награда. Следваха инструкциите, които им давам и наред дойде едно малко детенце. Подаде си ръката, каза на кучето да седне, после му каза да легне и продължи. Двете преподавателки останаха доста изненадани. Аз ги питах какво се случва, нали, да не би нещо проблем да е станало.
Те казаха, че това детенце по принцип не контактува с абсолютно никой и за първи път, а ходи вече примерно половин година детска градина, за първи път чуват то да каже дума, а в случая то да, дори даде команда. Доста деца, които имат фобия от кучета, съм им помогнал доколкото съм могъл. За мен е важно на първо място да помагаме. Помощта е, дори се изразява в това, да обясниш на едно дете как да контактува с света, с животните. Ако децата ги учим да са добри с животните, те ще бъдат добри и помежду си. Ако им обясняваме, че кучето е лошо, че кучето хапе, чиба и да хвърляме камъни и така нататък, какво възпитаваме? Отношението на децата към себеподобните и към останалия свят зависи от нас. Защото няма нищо по-хубаво от едно усмихнато дете, както и от едно куче, което маха с опашка и ти казва: кажи какво да направя, да ти донеса топката, да седна, да легна, да отидем някъде, да просто да правим нещо заедно. Това е. Я виж, Дари, Бри, седни. Канис терапията е вид поддържаща терапия. Тя поддържа логопедичната или психологичната терапия. Когато детето идва при нас на логопед и на психолог, ние сме подготвени и знаем неговите индивидуални нужди и особености. Преценяваме в кой етап е подходящо да включим канис терапията като поддържаща терапия и го правим. Хайде, Дари, ти си. Давай. Браво! При децата с генерализирани разстройства на психичното развитие наблюдаваме, как да кажа, добри резултати с канис терапията. Прилагаме това, което правим в логопедичната и психологичната практика с кучето. И децата първо са по-ентусиазирани, мотивирани и впечатлени от кучето най-вече. Браво! Дари, хайде пак! Браво! И това Дари на килима. Сядаме. Браво! Седни. Хайде да ги сглобим къщите. А! Какво е това? Какво е това? Силно! Куче! Куче! Браво! Но знаеш ли, кучето е гладно. Трябва да му дадеш да яде. Хайде да му занесем купата първо при него. Виж. Имам две купи. Тази купа е голяма, гледай тук, а тази е малка. Казвам се Теодора Кратодорова. Майка съм на Стоян, който е на 6 години и е с диагноза ГРР, детски аутизъм. Преди около 3 години разбрахме за съществуването на центъра, случайно. Свързахме се с Ани и с Венци и ни хареса идеята за канис терапията, тъй като пред децата с аутизъм един от основните проблеми е социализацията и е доказано, че те доста по-добре се разбират с животни, отколкото с връзници, например, техни. Така че това е от една огромна полза за тях, нали, за прекрачване на тая бариера. Терапията е безплатна, което е много важно и съм много благодарна на специалистите, които я провеждат, защото едно добро дело вършат за децата. Казвам се Ценко, на 41 години съм. С едното око съм загубил на годинки 10 месеца зрението, с другото на 5. В резултат на заболяване и в резултат на другия строй, който беше, тогава чаках много дълго време да ме пуснат да замина за братска Русия. Те и това правеха трудно. И като заминах вече беше късно, иначе е можело на толкова да се спаси. От онова време, което съм виждал, имам все още до ден днешен представа за света, който ме заобикаля. Аз съм малко
сигурно по-различен ще ви изглежда от много от колегите като мене, които са. Аз не обичам да ходя да се мола по разни институции, да чакам държавата да ми даде жилище, да чакам някой да ми плаща найема или... купил съм си, с жена и сме си купили жилище, плащаме си го. Както е за тебе, така и за мене. Никакви облаги не искам, никакви привилегии, никакви... Аз, щом искам да съм равен в парите, щом искам да съм равен в другите неща, значи и там трябва да сме равен. Ръководството на болницата има традиция от години да назначава персонал невзряш или по-точно нашите масажисти са такива, като само един от масажистите ни, Ценко, се нуждае от куче, което да го съпровожда и преди това той е имал друго куче, което му е починало и сега премина обучението с новото куче и си има свой самостоятелен кабинет, където кучето е настанено и той се работи. От 2007 година е назначен с конкурс тук. Много добре работи, много е добър с пациентите, много с уважение се отнася и те са много доволни от неговите услуги. Значи това е човек, който буквално ме раздвижи. Аз имам операция на гръбнака и имам ставни заболявания много и той просто буквално ми раздвижи всичките стави. Много благодаря. Дай. Айде, много благодаря. Пак ще дойде. Живи и здрави. Живи и здрави. Тя била подарена от някакъв човек, който не искал да я гледа повече на няколко месеца, което е много тъжно, защото куче или гледаш, или не гледаш. Била е определена за друг ползвател, но то е нещо проблеми там. С адрес, с не знам какво, с... И, абе, който си имал съдба, добра си има. Аз по принцип съм малко мечтател. За много неща си мечтая. Мечтая си един ден да мога да карам кола. Това е единствената ми така от тези мечти, която е свързана, нали, с проблема зрение. Мечтая си да живееме по-добре, да живееме по-спокойно. Като тръгнеш на работа или се прибираш от работа, да не се страхуваш за това, че дали ще се прибереш жив, защото по пътищата е пълно с откачени шофьори и е такива неща. Съвсем обикновено. Сигурно съм още по-млад, нали, не съм на такава възраст, но сигурно ще се страхувам един ден и от смъртта, не знам. Единственото нещо, което не обичам, е да съм сам. Не обичам самотата. Ако съм жив и здрав, другото ще се справим. Ценни тренали! Краквато! Айде, Ценни, приятно! Кода и Ценко се отправят към дома след край на работния ден в болницата. По същото време в училището за кучета-водачи започва часът по ранна социализация на най-малките ученици. Две кучила от собствени развъдни програми на центъра са се родили тук преди месец. Главният инструктор Мартина Маринова вече е започнала работа с тях. Те трябва да привикнат с допира до предмети и повърхности от различни материали, да реагират спокойно и с доверие при срещата с хора, да усвояват правилата на социалното поведение. Започнал е дългият път в обучението и превръщането им в надеждни партньори за хора със специални потребности. Всички тези фибички, аксесуари за кученца, папионките за мъжки кученца, поводите са изработени от Василиева, децата правиха питки с сирене. Всичко, което е тук, е изработено ръчно от хора, които са съпричастни с кампанията. Как така стана, че кинологията
свърза хората с проблемите на най-уязвимите пациенти в детската клиника. Заедно в живота решихме да изберем това име за кампанията, защото наистина всички сме заедно в живота. Хората, животните по невероятен начин се преплитат нашите съдби и животните в нашето ежедневие внасят невероятна хармония. Мон работи като куче-терапевт, моето куче, в детската онкохематология. Там се срещнахме с едно детенце от Първомай, с което Мон работеше. В същото време Мон е победител на миналогодишната национална кинологска изложба. И от, наистина от една идея стана цяла кампания. Кучето е прозорец за разбиране на човешките взаимоотношения. Така че вече говоря като специалист, като детски невролог и човек, който познава всъщност детската психика и въобще проблемите на психиката в развитието. Наблюдавайки кучетата, всъщност техните начин за социална комуникация, етапите на развитието, погледния контакт, жестовете, всъщност ние можем да разберем много неща от човешката психика. Ние с кучетата се приличаме много повече, отколкото се различаваме с тях. И в крайна сметка, мисля, че човек трябва да има хем аналитичен подход, както си разбираш кучето, така ти разбираш и хората, и да разбираш всички те елементи на невербално поведение, които те успяват много добре да си представят всъщност. Така че всички хора, които имат кучета, го знаят, но може би вглеждането всъщност в кучетата ще ни помогне ние да се разбираме по-добре, да общуваме по-добре. Започнала през 2016 година, кампания «Заедно в живота» продължава и в момента. Детската клиника в Университетската болница в Пловдив е първата и единствена за сега в страната, която въведе канистерапията като съпътстваща лечението на пациентите в отделението по онкохематология. Всеки четвъртък Велислава Костадинова и Боб Тейламон са тук, за да помагат на смелите малки пациенти. Мон е лицето на кампанията, чрез която вече няколко десетки хиляди лева са събрани за строежа на нова детска клиника в Пловдив. Подобно много от срещите и преживяванията, които кинологската ни рубрика имаше в годините и за които днес ви разказахме, в основата на този жест стои безусловното разбиране, че кучетата са верни спътници на хората в живота. Това, което виждаме тук, е едно перфектно мото, за което поздравих организаторите, как се го измисли всъщност заедно в живота, защото това иска да покаже място всъщност на кучето всъщност в нашето ежедневие. Това всъщност, че ние сме общество от хора, в никой случай не значи и не трябва да знае всъщност, че ние сме общество само от хора. Всъщност, кучето е една част, която не може да кажем, че кучето е човек, в крайна сметка не може да такива екстраполации не могат да станат. Но при всички положения това е една изключително важна част от обществото като цяло, аз заказах, в което ни дава в много повече предимство, отколкото негативите.